Dank u. Daar zie ik hem. Zie. Daar. Bravo. Dank u. Daar. Branden kokje. Kokje daar. Branden kokje. Denk maar. Sneer. Branden kokje. Kokje daar gaan. Kokje daar gaan. Branden kokje. Branden. Kokje daar. Hij lijkt hem. Zie. Hij lijkt hem. Lijkt hem. Lijkt hem. Lijkt hem. Lijkt hem. Можем да играть, Ари. Пусти. Дай-ка. Дай-дай-дай-дай. Ари, дай-ка. Дай, Коки. Браво, Коки. Тащи-ка. Дай му че, дай. Дай му че, дай. Дай му че, дай. Има ли гъби още? Ари, дай я пусна гъбата. Чакай, сега ще дам гъбата. Браво на Коки, бе. Браво, бе. Браво на Коки. Търси гъба. Търси гъба.
Здраво, Нари. Дай гъба. Така. Дай му томченце. Дай. Не може да я хванеш. Здраво на коките. А, може да я скараш. Аре, дай гъба, бе. А, къде ти гъбата? За кого идваш? Няма гъба ли повече? Я да видим. Я да видим ли гъба? Няма гъба. Потърсим.